Здравейте! Включвам се набързо с това видео, за да споделя с вас кои 12 думички биха променили живота ви и то много бързо. Всъщност това са думи, използвани от доктор Емото. Знаете, че така той зарежда водата с думи, това е закона за вибрацията. И аз съм ги записала на лист, за да ви ги изчета. След като ви ги изчета, ще ви кажа какво да правите с тях. Така, първата думичка е благополучие. Втората е надежда. Третата е любов. Четвъртата – благодарност. Петата – благодаря. Шестата думичка е дух. Седмата дума – честност. Осма дума – мир. Девета дума – вечност. Десета дума – молитва. Единайста дума – уважение. И дванайста дума – увереност. Аз съм ги записала в този ред, но вие може да си ги запишете така, както ви е удобно. Ето го моето лище. Това лище го взимате и го носите със себе си през целия ден. Разбира се, написвате въпросните думички, изговаряте ги, сгъвате лището и си го носите през деня във вас. Аз какво ще направя, тъй като аз не излизам много, знаете, повечето от вас знаят, че аз работя онлайн. Това лище ще си го залепя на мястото, където прекарвам най-много време, за да мога постоянно да ги виждам. Вие може да си ги държите в джоба, в чантата, където ви е удобно. Но когато се сетите, просто ги отваряйте, препрочитайте си ги и ще видите как животът ви ще се промени по необичаен начин. Аз съм Малекс и ви желая един уникален, уникален ден, изпълнен с изобилие и лекота. Намасте и благодаря, че сме заедно. Благодаря ви. Чао, чао!